Какво става, хора? Аз съм Джим и днес чудих какво да правя. Днес няма да има клип, но за ваше щастие този четвъртък ще има тази игра от толкова часа. Това ще е сутринта, разбира се. Може да има 2-3 минути закъснение, но това не ви пречи. И какво друго да ви кажа? Благодаря, че се абонирате за моя канал. Вече имам 35 абоната, което ме прави втория най-известен ютубър в Асеновград, за което ви благодаря. И какво друго да ви кажа? Да, абонирайте се за два мои приятели. Единият е този, а другият е този. Ще ги... надявам се да ги намерите в YouTube. Ако не ги намерите, аз ще ги оставя долу в описанието. Едва ли... Ако ги няма, извинете. И до следващия път.